изчистих дизайн. Това вече е друг дизайн, друга форма. Изчистих дизайна, показах, че тя е структурирала цветята горе. Не, че не мога да сложим тук един цимбидиум. Разбира се, че мога да сложим. Но начинът, по който е създала аранжировката си, изисква друго крайно решение. Тоест, независимо от това, че работим с един и същи материал, той всеки път може да бъде различен. Значи, може да правим през 15 минути аранжировки с гербери само. И те ще стават всеки път различни. Защото всяко едно забождане на цветето в съда, примерно така, вече води след себе си друг начин на подреждане. Защото всяко едно движение, аз съм се научил да вижте това лист, какво прекрасно движение. Значи, когато използваш това движение така, е едно. Когато използваш това движение така, става друго. Когато използваш това движение така, става трето. Когато го използваш така, става четвърто. Искате да използваме така движението? Дайте бързо един съд. Айде тук. Ето, дайте ми двата листа с педистра. Има време, има време. Не, много до Русе. Не, просто не... Има само една спидистра тук. Добре. Една има пред теб. Не, има. Ще изприпкаш и догоре да вземеш още една спидистра. Да. Още две. Има един от чуждите майстори, които работят с тези листа на обратно, но не знам какво е. Смисъл, засичала съм го някъде. Значи, така не бива да разсъждаваш. Всички работят с всичко по този начин. Просто някои показват в интернет определени неща, с които са свикнали да работят постоянно, защото им е удобно. Аз много обичам да работя с дръжките на мило. Идеята е, че на мен ми харесва този по-странен начин на твоята работа. Аз затова ти казах, аз съм тук, защото съм харесала това, което предлагаш. Илич, той не е странен. Виждаш колко са прости нещата. В това няма нищо странно. В това има изключително много логика, подреденост и колкото и да звучи, аз не съм такъв човек, но колкото и да звучи нелогично, аз спазвам правилата. А правилата са да използвам движението на цветята. Нищо друго не правя. Вижте как в момента един лист ме провокира. Аз съм провокиран и от тази провокация аз ще се създам аранжировката. Значи, отново прибираме абсолютно всичко. Това, което говорихме до сега. Прибираме. Прибрах аранжировката, създадах си, поне според мене, една много приятна структура. Много обичам да казвам така, поне според мен, защото моето мнение не е меродавно. Но за мен се създаде една много приятна структура. Вижте сега какво ще се случи. Слагам единия гербер. Вижте как ползвам движението, което вече съм създал. Аз нищо друго не правя. Аз просто използвам движението. Използвам другото движение на на другата клечка. И с вашите материали... Торе, ко си слагала? Тя здраво е залепила. Аз не лепил. Не лепиш ли? Тел. Аз понеже лепил с тел. Това не е подходящо тук. Да се вика за 4 месеца пълна промяна. По-скоро интересно прешколуването на нейното прешколуване. Сега, гледат ли са герберите? Аз това искам да усетя. Какво значи сега, да се гледат? В момента герберите не се гледат. Но се гледат вътре структурите. Структурите на листата се гледат. Те имат връзка помежду си. Значи, ти си свикнала да мислиш за гербера като за цвете. Аз никога не използвам името гербер. Аз казвам, материала се слага еди как си. Това е просто материал. Аз не охарактеризирам нещата. И това, че са на едно ниво почти.
Изобщо не ми пука. Тебе пречи ли те Дрезни ли ти това? нещо в момента? Аз Дразни си те? мисля, че трябва да има... Не, напротив. Ти видя на Викито аранжировката. Всички ти неща бяха... Виж, тази аранжировка, интересното ни идва от Гербер. Да, от листата. Интересното идва от листата. Да. Значи, ти винаги можеш да ги хванеш с нещо ето така. Все пак има известна разлика в височините на това. 1 сантиметър. Това е абсолютно допустимо, само че стана много късо. Виж сега, ето ти аранжировката. Ма, тук, понеже сега ги прибрах, тук иска въздух. Ето го въздух. Виж. Дразни ли те нещо в тази аранжировка? Просто е прекрасно. Нали?